Следват спортните теми в емисията. Лудогорец загуби с нощи с 1-3 от Пари Сен-Жермен. Мача си от турнира Шампионска лига. На стадион Васил Левски в София, Лудогорец загуби от Пари Сен-Жермен с 1-3 мач от втория кръг на груповата фаза на Шампионската лига. Резултата за домакините откри Натанаел в 16-та минута от пряк свободен удар. Парижани изравниха с гол на Брест Матюйди в края на полувремето и спечелиха мача с още 2 гола на Единсон Кавани. Лудогорец е на трето място в групата с 1 точка, колкото има и Базел. Българският тим е с по-добра голова разлика. В другия матч от група А, Арсенал победи Базел с 2-0, като и двете попадения бяха дело на Тио Уолкът. ПСЖ и Арсенал са на върха с по 4 точки. С победата си на Сърбия рали, пилотът Пламен Стайков си осигури титлата. Тези дни ще стане ясно дали той ще дойде на Стари столици и дали ще има повторение на битката от миналата година с шуменеца Мартин Сурилов. След 2-годишно прекъсване, пилотът Пламен Стайков стана шампион на България на рали. Този път негов навигатор е грузинецът Давид Кварацхелия. Титлата беше узаконена на Сърбия рали, което тандемът спечели със своето Mitsubishi Lancer Evo 9. По думите на Стайков и на другите участници в сръбското рали, то е било много трудно поради невероятно хлъзгавите трасета. Пилотът трудно описваше как се карат километри спускане, когато си останал без спирачки и в същото време не искаш да загубиш всичко, спечелено до момента. Във въздуха се усещаше и напрежението, породено от разменените между тимовете на Стайков и Данчо Атанасов обвинения за неколегиални отношения и дори за нередовни автомобили. В неделя арабинът Алкет Би и неговата германска навигаторка Карина Хеперле с Ford Fiesta R5, които си бяха поставили за цел непременно да изпреварят водачите от България, катастрофираха и напуснаха състезанието в седмия специален етап. Така второто място остана за екипажа Йордан Атанасов, Ангел Башкехелов с Mitsubishi Lancer Evo 9 на сериозна разлика след победителите. Пилотът от Варна има шансове за второто място в генералното класиране, което ще се реши на последното за сезона рали Стари столици в Шумен след броени дни. Трети от българите са миналогодишните шампиони Георги Василев и Стефан Добрев със същия автомобил. Сливналиите пропуснаха почти целия сезон тази година и направиха сравнително добро завръщане. Духа на традицията, 6 от първите 10 екипажа в Сърбия рали са български. Иначе все още беше учудването, че имаше сериозни пропуски в организацията на сръбското състезание. На 8 и 9 октомври с шуменското рали Стари столици нашият шампионат завършва. Директорът Савко Панайотов каза, че е разговарял с Пламен Стайков преди старта в Сърбия и той е заявил, че ще кара в Шумен. Дали при новата ситуация шампиона ще дойде да отбива атаките на шуменския пилот Мартин Сурилов, с когото водиха голяма битка през 2015, ще стане ясно тези дни.